Здравейте за тези от вас, които не ни познават. Ние сме Александър и Румяна, едни големи авантюристи и приключенци, които обичат да споделят с вас различни приключения по света. С голямо нетърпение подготвихме това видео, понеже в него ще ви покажем Исландия, а тя е нашата най-любима държава. И така, нека да започнем с нашата изключителна фраза сега. И добро утро, пътешественици! Отново сме на път. Отиваме към Исландия. Надяваме се да видим северното сияние, но не сме убедени, че ще го видим, защото го дава да е облачно, но все пак ще пробваме. Кадрите, които видяхте, са заснети веднага, щом излязохме от дома ни в Лондон и потеглихме към летището. През цялото време оживено си говорихме за това как ще видим северното сияние. Само ще спомена, че северното сияние е явление, което се появява в небето. То е съвкупност от много движещи се светлини, като най-изразеният цвят е зеленият. Появява се в северното полукълбо на Земята, в държави като Финландия, Канада, съответно Исландия и други. Северното сияние се нарича зората на севера, или много хора също го наричат просто аурора. За северното сияние има много митове и легенди, които се предават от северните народи. Викингите, например, са смятали, че северното сияние са войници, които яздят из цялото небе. А според ескимосите, северното сияние всъщност представляват духове, които палят светлини, за да осветят пътя на мъртвите към отвъдното. Сега ще ви покажем момент пътя към Исландия. Как е настроението? Вече се вълнувам. Нямам търпение да пристигаме. Вълнувам се вече. Искам да взема колата и тръгна на пътешествие. Скъпи приятели, Исландия е най-слабо населената държава в Европа спрямо площта й. Исландия има площ 103 квадратни километра, а България, за сравнение, има 111 000 квадратни километра. В Исландия живеят около 350 000 човека, а в България живеят 7 милиона човека, плюс-минус. Така че може да се представите колко е населена всъщност държавата. Изключително малко. Територията на двете държави са почти еднакви на площ, но населението на Исландия е 20 пъти по-малобройно от това на България. По-голяма част от него се намира в Рейкявик и околностите й. И малко преди кацането ни, ние осъзнахме, че под нас се намират 2/3 от всички хора в държавата, защото това е Рейкявик. Споделяме с вас кадри от този момент с самолета, където се разкри супер уникална гледка от самолета, от птичи поглед. И нека видим първите реакции след кацането ни в магическата Исландия. Първи впечатления? Много е студен. Ледник. 4 градуса. Ама се усещат като минус 5. Дори името на Исландия означава ледена страна, Iceland. Така е заради местоположението й, понеже тя е една от най-северните точки на Европа. На територията на Исландия съществуват както много ледници и айсберги, така и вулкани и действащи гейзери. Исландия е най-големия остров в света, възникнал изцяло в резултат на вулканична дейност, която не престава до наши дни. Ако сте забелязали, наскоро даже избухна един вулкан там. Нека сега чуем малко информация за летището в Рейкявик и да видим какво направихме веднага след като кацнахме там. Супер малко летище. Като минете през самата паспортна проверка, освен че си сканирате паспорта, има отпред цял скрин, който трябва да сте супер изправен и ви сканира цялото лице и си виждате как реално ви сканира всички връзки, което е супер яко. Така че първото впечатление, че има технологии високи. Отиваме да си вземем колата, ще видим дали ще имаме проблеми, както в Мароко. Ако не сте гледали за Мароко, тук ще може да видите нашите уникални преживявания там с колите, така че сега ще видим тук дали рента кара е окей. Първото
нещо, което направихме веднага след кацането ни в столицата Рейкявик, беше да си вземем кола, която предварително бяхме резервирали. Преди да ви споделим какви са вариантите за придвижване в Исландия, е хубаво да уточним едно нещо, че по-големите градове в страната образуват маршрут, чието обхождане образува и кръг. Той се нарича Ring Road и туристите основно се движат по него. Вариантите за придвижване в Исландия са няколко. Първо с автобуси. Фирмите, които предлагат автобуси, можете да видите изписани отдолу. Имайте предвид, че фирмата, която виждате изписана долу, е единствената фирма, която обслужва градския транспорт в Рейкявик. Тя е много удобна за използване, понеже има към нея разработено приложение, което предварително вие може да свалите на телефоните си. Чрез него е възможно да плащате, като използвате MasterCard или Visa. Цената на билет е 3 евро и 40 цента. Друг вариант е да използвате организирана екскурзия, която лично ние не препоръчваме. Може да се предвиждате също и с вътрешни полети. Интересен факт е, че Исландия, може ли да се представите, Исландия има 99 летища или плюс-минус някъде там. Ако предпочитате този вариант за пътуване в Исландия, предварително вижте кои от тези авиолинии са за туристи. В Исландия няма влакове. Не са построени никакви железопътни линии и причината, поради която няма железопътни линии, е, че има много голяма вероятност тези железопътни линии да бъдат разтопени от гейзерите и от вулканите, които има там. Вариантът, който ние избрахме да се предвижим, е с кола, който ние препоръчваме. Препоръчваме го, защото на първо място е удобно. На второ място имате независимост и може да се обикаляте, да се спрете когато искате, да си разгледате което искате и не е толкова ангажиращо, колкото останалите видове, които изброихме до тук. Колата може да вземете директно от летището, но може да вземете от Рейкявик, ако това не е опция за вас. Има различни фирми, които предоставят рентакари, но ние избрахме Green Motion. Не смятаме, че тази е най-евтината, но тази беше най-достъпна, понеже пътувахме точно в определен ден и час. Повече информация може да намерите в следващите кадри. Най-накрая сме в нашия малък катун. Вземахме нашия Nissan. Трябваше да бъде Volkswagen, но вземахме Nissan, понеже няма ли Volkswagen. Интересното нещо за колата беше, че искаха депозит от 1900 паунда. И ако удариш колата, те взимат всички 1900 паунда, което не го направихме. Но има опция да си вземеш застраховка, която струва 240 паунда за една седмица за двама, т.е. по 120 паунда на човек за цяла седмица и не плащаш никакъв депозит. Попитайте за тази опция и не давайте 2000 паунда депозит, защото всичко се случва и да ви вземат за някаква малка дръскотина 2000 паунда, това е гадост. Колко струва една кола в Исландия за една седмица? Ние платихме 170 паунда предварително за колата и сега иншуранс 240 паунда. Това са около 400 паунда за двама шофьори за една седмица. Да, скъпо е, но не е по-скъпо да си вземеш кола в Лондон или някъде другаде. Примерно, не знам, в България може би 400 лева за една седмица. Не знам дали се струва толкова, но... Струва ли 400 лева за една седмица в България? Та така е, сигурно и повече, да. Всъщност не е толкова скъпо, колкото си мислите, че е. Поне и ние си мислехме, че е. От първото влизането ни тук. Първите неща, които разбрахме, че исландците са много студени хора. Постоянно нещо се едно говорят и се едно се карат, ама те не се карат, ама те просто така се говорят. Имаме се дори драгоново стъкло. Това е бележката. И това представлява. В хотелската стая си имахме обсидиан и това не е никак чудно, защото най-големите му находки се намират именно в Исландия. Обсидианът е вид камък, който се получава при бързото изтиване на горещата лава. Предимно обсидианът има черен цвят, но зависи от вида на лавата. Има го и в по-различни цветове. Поверието за камъкът обсидиан е, че той дава на притежателя си силата да вижда ясно проблемите. Напомня ни също, че раждането и смъртта са неизменно свързани в едно. Другото му име е драконово стъкло, с което героите в култовия сериал Игра на тронове убиват белите бродници. Must be dragon glass. Dragon glass? The natives call it obsidian. Не е случайно,
че сценаристите са избрали точно този камък. Все пак той се ражда от смесицата на огън и лед. Като приказка за огън и лед. С това убиваха бродниците в Game of Thrones. Цялото това нещо ще ви покажа един тур. Струваше 35 или 40 паунда, нещо такова. Да, много ефтино. 35 паунда, нещо такова на вечер. 35 паунда на вечер е скъпо по принцип, ако го сметнете за Филипините. 35 паунда не е чак толкова много. Разполагаше с двойно легло, огромен телевизор, високоскоростен интернет, кухня, сградени уреди, маса за хранене, голям хладилник, пералня, съдомиялна, посуда, с която веднага си направихме топъл чай, фурна и всичко необходимо, за да се чувстваме прекрасно по време на престояне. Между другото имаме и заек, който е вън и в момента е 4 градуса и заека стои отвънка и няма никакви проблеми. Значи заека е патрон. И да знаете, в Рейкявик магазините са 24 часа само в неделя, а другите са до 12 часа вечерта. Това нещо е от Airbnb и ако видите линковете отдолу в описанието, може да вземете 25 паунда ваучер от линка долу. Така че просто влезте, направете си акаунт и автоматично ще имате прикрепени 25 паунда, които може да ползвате. Мисъл, просто направете си регистрация, използвайте го този ваучер и забравете за регистрацията. И така, надявам се този клип да ви е харесал. Това е само началото, предшественици. Както споменахме в предните видеа, това ще се структурира на видеа ден по ден и ще дадем максимално много информация за всяка един малък детайл и всички неща, които трябва да знаете предварително. А сега дайте по един лайк, коментирайте, абонирайте се, С камбанката. Ако все още не сте, с камбанката, за да получавате известия, когато качваме нашите нови видеа. Благодарим ви, че останахте с нас до края и до нови срещи! Чао!